Бисмиллахир рахманир рахим. Скъпи братя мюсюлмани, искам да изразя някои от своите мнения, свързани с последните събития в България, както и в целия свят. Последни събития, свързани, т.е. като начало на период от 11 септември 2001 година до ден днешен. Или както може да наречем темата, проблемите на мюсюлманите в 21 век. Какви са тези проблеми? Каква е позицията на мюсюлманите? Каква е позицията на света? И различните аспекти, свързани около този въпрос. Първо, какво може да се изрази в тази насока относно началото на този период, 11 септември. Чрез събитията от 11 септември в Америка, ислямът и мюсюлманите, две неразделни части, станаха обект на внимание, или по-точно казано център на внимание на целия свят. Не само на България, а в целия свят. Това е много важно да бъде подчертано, защото именно тази основна допирна точка, център на внимание, върху нея се градят останалите градивни единици на самата тема. Чрез тези събития мюсюлманите, пак повтарям, станаха център на внимание в целия свят и в България. И от тук насам вече в близките години мюсюлманите и ислямът като религия станаха на първо място в световните медии, в всички анализаторски изследвания и така нататък. От тук какво ние можем да кажем? Мюсюлманите, след като станаха центъра на внимание, те вече са в обсега на медиите, те вече са в обсега на световното общество. Но как станаха център на внимание? Причините, които доведоха до този феномен. Причините, това е именно радикалността, радикалният ислям, фундаментализма и, разбира се, тероризма. Тоест, по самия факт тероризма, но тъй като вида на тероризма, чрез който мюсюлманите станаха център на внимание, и идеологическата основа на този вид тероризъм накара целия свят да говори, да мисли, да анализира, да критикува, да си изказва своето мнение относно що това е радикален ислям, що това е фундаментализъм, салафизъм, вахабизъм и така нататък. Всички тези факти започнаха много обширно да се цитират, да се тиражират по световните медии, и това накара мюсюлманите да бъдат презирани, да бъдат обект на омраза, да бъдат просто неискани или обект на страх. Плашило, както някои анализатори анализират самият феномен, случващ се през последните години. Именно този феномен вече особено след събитията в София от 2011 година, ни накараха вече в България да говорим за темите като фундаментализъм, етнически мир, исламофобия. Всички тези теми влязаха в медиите, в публичното пространство. Какво ние можем да изразим относно този въпрос?
самият този феномен има според мен повече положителни качества, отколкото отрицателни. Защо? Разбира се, че мюсюлманите са в обсега на медиите, са център на внимание по лош начин, т.е. като обект на страх, като обект на радикалност, обект на фанатизъм, обект на фундаменталност, един вид плашило за всички хора по света, както и в България. Но този феномен, положителната страна на този феномен е следната. Това, че мюсюлманите, които не са свикнали на модерният начин на изразяване, те получиха една безплатна възможност да изразят себе си. Или една безплатна реклама, тъй като ние знаем, че няма лоша реклама в този свят. По този начин ние получихме възможността да изразиме себе си и то безплатно. Искам това да го обознача чрез един пример, който е доста фрапиращ. Ако ние мюсюлманите в България организираме едно национално състезание, както Главно мюфтийство организира, например, за хафъзи, за четене на Коран или пък за основни познания, или пък още по-обширно мероприятие, ако щете, организирайте голямо събитие за възпоменаване на пророка, за неговото рождение, дори напълнете зала 1 на НДК, напълнете, ако щете, и стадион Васил Левски. Медиите няма толкова широко да отразят това събитие, дори да го отразят, това ще бъде в рамките на 3 или най-много 5 минути новинарски материал, видеоматериал, или пък една малка статия в някой си вестник, ежедневник и така нататък. Но чрез събитията от 11 септември и в България като местно, локално място, чрез събитията пред джамията в София, преди това чрез събитията в Рибново, където там беше задържан днешният кмет на община Гърмен Ахмед Башев. В България мюсюлманите получиха трибуната безплатно и широко да обяснят своето мнение, да изразят себе си, да говорят за собствената религия. По този начин това положително качество се превърна в реклама на исляма, в реклама на ислямската религия. Може би ние това да не го разбираме, но фактът в Дания е много ясен, тъй като след публикуването на грозните карикатури на пратеника алейхиссалату вассалам мир нему, на следващите години в Дания свещената ни книга Коран и Керим стана най-продаваната книга в датските книжарници, а след това, доколкото се тиражират тези цифри в интернет пространството, около 5000 души в Дания са приели исляма. Тоест това говори за положителността на това, че ислямската религия е най-разпространяващата се религия в света, поради факта, че ислямът се говори денонощно, за мюсюлманите се говори денонощно и това кара обществото да мисли, да се интересува, да търси информация относно исляма, относно мюсюлманите, тяхната свещена книга, техният пророк и така нататък. В България може би тази тенденция да не се констатира или да не се наблюдава, но фактът, че ние живеем в друга географска ширина, ни кара нас по малко по-различен начин да гледаме на събитията и да изразяваме нашите мнения относно тях. В какво се шири това? Фактът, че ДАНС организира операция в Родопите, в която тази операция бяха претърсени домове на 13 служители от мюсюлманското изповедание, бяха иззети книги, компютри, чували пълни с информация, с доказателства и така нататък. След това беше повдигнато дело именно срещу тези 13
длъжностни лица на мюсюлманското изповедание. Това е факт. Този факт накара обществото широко да се интересува от радикален ислям, от салафизъм, вахабизъм и така нататък. Но процеса вече, първото дело, което се случи на 18 септември 2012 година в Пазарджик, фактът, че то стана след атентата в Бургас, накара българското общество да се замислят дали това е почвата или идеологическата страна именно на атентатите в България, или дали няма в бъдеще именно тази радикална основа да се превърне в идеологическата основа на бъдещи всевъзможни или потенциални атентатори в България. По тази линия дори и дадени видни личности в мюсюлманското изповедание изразиха своето мнение, че тъй като мюсюлманското изповедание като общност се изразява от над 1 милион граждани в България, никога не може да бъде то контролирано и не се знае кога на кого ще му хлопне да направи някоя глупост някъде си. Това е факт, просто това никой не може да го гарантира. Никога не е късно някой да му хрумне нещо, някаква лудория да направи. Но основата в България, която се вижда, това е толерантността, това е взаимното разбирателство и етническия мир, които именно тези аспекти ни правят различни от другите балкански страни. Визирайки Босна и Херцеговина, визирайки Македония, визирайки Албания и останалите балкански държави. Тъй като Балканите като регион няма да влизам в подробности, но само като една малка щриха, като един малък нюанс, нека си припомним, че дадени историографи наричат Балканите като географска обширност, като бъчва от барут, или пък в международните отношения има специален термин, който се нарича балканизация, който обозначава етническа война, неразбирание, нетолерантност, разделение и така нататък. Нека не влизаме в подробности, но именно на фона на тези балкански реалности България остава като острова на толерантността, острова на етническият мир, островът на взаимното разбирание, на добросъседството и така нататък. Всички тези добри качества, които България успя да запази от началото на демократичния преход до ден днешен. Именно на фона на тези добри качества в България, които съществуват, развивайки се именно тази тенденция за исламофобия в България, това е малко по-бавен процес, тъй като повечето от българското общество, голяма част от българското общество винаги наблягат на факта, че България е място на мир, на спокойствие, България е място на взаимно разбиране, на добросъседство и така нататък. Поради този факт именно дадени радикални идеи в България не могат да се възприемат или просто от обществото се интерпретират по следния начин. Тези идеи в България нямат почва, не могат да съществуват, тъй като в България просто такива радикални идеи не могат да съществуват, нямат те почва. Какво остава тук на мюсюлманите? Какво ние трябва да кажем по този въпрос? Ние сме център на внимание, да, това е ясно. Ние сме в обсега на медиите, в обсега на всички останали информационни служби, в обсега на разузнавателните служби и така нататък. Тук идва ясният факт, който ние трябва да подчертаем, че мюсюлманите трябва да бъдат добре подготвени за този процес, тъй като
от ден на ден нарастващата исламофобия, тенденцията на исламофобия от Европа, именно тази вълна очаква се и в близко бъдеще, може би и в България, да се засили и не се знае какво ще се случи. При тези очаквания в България мюсюлманите трябва да бъдат добре подготвени. Добре подготвени поради следните факти. След като изгледах видеоматериалите, репортажите с хората по делото, което се води в Пазарджик, просто останах доста разочарован как мюсюлманите не могат да изразят себе си пред репортерите, как те бягат, как те се крият, как се опитват някак си да кажат, че са невинни, но не могат да намерят точният език, точните думи и така нататък. Това се дължи, разбира се, на неподготовката, на липсата на образование, на липсата на интелектуалност и, разбира се, тъй като мюсюлманското общество предимно живее в селските райони, това се дължи, разбира се, именно на техният начин на живот, на техният социален статут и така нататък. При тези репортажи видях следното. Мюсюлманите не могат да изразят себе си. Не могат да изразят своята мъка, не могат да изразят своето мнение. Когато един човек не е подготвен да изрази своето мнение или просто няма мнение, нека да каже няма мнение. Нека да каже не мога да коментирам. Нека да каже просто с едно изречение нямам отношение по въпроса, не мога да ви кажа нищо. Не да бяга, просто от репортерите не трябва да бяга мюсюлманин, защото у репортерите това се поражда сякаш, че мюсюлманите са стриктно ръководени, на тях им е заповядано да не говорят, каквото официално се изказва по този въпрос, това трябва да бъде подкрепено от обществото. Ние, мюсюлманите, трябва да се научим да изразяваме своето мнение, но мнение по начин, по който наистина обществото трябва да може да ни разбере. Има една философия на мюсюлманите от Рибново, на някой си дядо от Рибново, което ме кара мене много да се размисля, когато той при някакъв си обществен спор в селото, човека трябва да изрази своето мнение. Когато го запитат и той, когато трябва да се изрази мнението, обаче не знае, няма информация по въпроса, казва следното изречение. Я не знам кайо, ама и така не йо. Много интересно, много смешно, може би, иронично, но всъщност изразява истината, която се шири у мюсюлманите. Това, че мюсюлманите искат да изразят своето мнение, но нямат информация, не са подготвени и по този начин просто не могат да изразят своето мнение. Именно за това аз, макар че в момента да не присъствам в България, тъй като съм на обучение извън България, в Турция, разбира се, това личи от тениската, която нося. Не е реклама, всъщност, нека това и да изрази, просто така се падна на дена преди да седна пред компютъра. Но всъщност това е една символика, тъй като Истанбул е мост между извинете, тъй като Истанбул е мост между културите, мост между религиите, мост между два континента, така и Балканите именно са мост между културите, мост между религиите. Именно този мост трябва да го установим ние в България. Но нека се върнем на темата как мюсюлманите трябва да изразят своето мнение. Мюсюлманин, когато застане пред камерата, пред репортера, това всъщност беше и интерпретирано, говорено в видеорепортажа, извинете, в лекцията на
видео на водещия от канал 1 в Момчилград. За съжаление аз не успях да присъствам на тази среща, на тази лекция, но изгледах от началото до края по интернет. Много добра лекция на господина от канал 1. Поздравявам го. Наистина, той обяснява по какъв начин ние мюсюлманите трябва да застанем пред медиите. Какви са тънкостите на това да бъдеш добре разбран от медиите. Но дори и мюсюлманските водачи не успяха добре себе си да изразят в този процес. Не успяха да кажат, че това дело е може би едно неоснователно дело, че трябва да се изчака прокуратурата, обвинението да поднесе своите доказателства, да приключи съдебният процес и след това вече да започнат да се водят мнения. Ние, за съжаление, в България винаги имаме мнение без да имаме информация, а също така, когато стане въпрос за съдебни процеси, всяка личност говори за дадени факти, преди да бъде приключено съдебното дело. Трябва да изчакаме това съдебно дело да приключи, обвинението да поднесе своите доказателства, свидетелите да проговорят и след това вече да говорим дали наистина тези 13 обвиняеми, както се интерпретираше, дали те са проповядвали антиконституционен ред, дали те са приканвали към негласуване, което всъщност не е наказуемо дело, т.е. не е престъпление да приканваш към негласуване. И важното тук е мотивите. По една телевизия един, нека да му каже името, Милен Цветков, който говореше с господин Башев по видеовръзка, може би 4 или 5 пъти му зададе въпроса каква е житейната логика това мюсюлманските водачи или имамите да приканват хората да не гласуват. И господин Башев се опитваше да обясни това нещо. Той просто можеше по един много лесен начин да му каже: нямам си представа. Можеше да каже: не мога да ви отговоря на този въпрос, вместо да тръгне да обяснява необяснимо. Или Милен Цветков му подаде там просто един жокер и той веднага хвана този жокер и по този начин започна с думите на Милен Цветков да отговаря на неговия въпрос. И просто аз забелязах много добре как господин Цветков така малко му се присмя под мустак с извинение, но това е една реалност, която аз забелязах. Това лично мнение може всякой да ме критикува заради това мое мнение. Това е просто демокрация в България. Всеки има право на мнение, всеки има право да изрази своето мнение. Това е един процес, но трябва да сме подготвени за този процес. Когато ние изразяваме тези мнения, когато ние искаме да кажем нещо на обществото, трябва добре да сме подготвени. Какво остава ние да кажем пред репортерите? Остава да кажем, например, питат ни: какво ви е мнението за това дали в България има радикален ислям? Ако, например, един обикновен мюсюлманин бъде обект на този въпрос, нека кажа: аз просто нямам мнение, не мога да ви кажа. Специалистите говорят за различни тези, за различни теории на радикален ислям, аз просто нямам си отношение по този въпрос. А вече това специалистите, нека това го остави на специалист, той да говори. На въпросното лице, на длъжностното лице, например от главно мюфтийство, ако щете, или пък, както винаги става, особено при въпрос на исламски теми, на исламска тематика, когато веднага се включат арабистите, именно те са специалистите. Именно тези веднага проговарят за салафизъм, веднага проговарят за вахабизъм и така нататък. В България това съществува ли? Не, просто тези специалисти ще го кажат на държавата, това те ще го кажат на съда. Даже един от запитваните именно това мнение изрази. Това именно ще го кажат арабистите в България или ориенталистите в България, дали в България има радикален ислям или няма. Това останало, значи това дело е останало до това дали в България има радикален ислям или не.
Тук може да навлезем в доста обширни теми, що това е радикален ислям, дали държавата има отношение това вътре в религията да произнася свое мнение за радикалност и фундаментализъм, защото в закона за вероизповедание като наказуемо дело, като просто престъпление е показано насилствен, изразено насилие. Това изразено насилие ние не го виждаме никъде в наказателния акт, просто в обвинителния акт, извинете, не е показано насилие. Тук става въпрос за едни тъмни факти, например, пари от чужбина, от Саудитска Арабия, Ал-Вакф, Ал-Ислам и що е това. Това въобще не може да се разбере. Каква е тази организация, дали има такива пари или не. Фактически и самото дело не е добре формирано, обвинителният акт също не е добре формиран. Това е ясно, но като общество, като зрители на този процес, ние трябва, мюсюлманите, да изразяваме своето мнение подготвени. Веднага не да изригваме с подготвените, че това е някаква политическа поръчка. Може би да е поръчка, но не винаги да говорим за конспиративни теории, еди кой се е поръчал това дело, за да все страх в обществото, за да все етническа вражда. Защо ли? Кой има полза от това да все етнически страх в своята си страна, да подготви да изработи едно такова дело? Не знам. Защо това дело е повдигнато, защо ДАНС провежда такава операция, също не се знае. Всеки говори за различни мнения, всеки говори за някакви си теории, някакви си тези, но това просто не се доказва, няма как да се докаже. Затова ние сме задължени да говорим ясно, да говорим с ясни факти, дали дадени политици имат отношение по този въпрос. Разбира се, че има, особено в лицето на господин Волен Сидеров. Той не е ясен. Той винаги това дело и тези факти ще ги използва като инструмент да каже на българското общество: видите ли, мюсюлманите са радикални, са фундаментални, това, от което аз ви предупреждавах години наред, ето това се случва в България и така нататък. Именно мюсюлманина по тези отношения, по тези аспекти трябва да бъде добре подготвен. Да може той интелектуално, не аз в този видеоматериал, излизайки пред обществото и да каже: вижте, аз съм интелектуален, аз ще ви науча как вие да говорите интелектуално, как вие да се отнасяте към медиите, но просто това е едно мое мнение, което аз искам да изразя пред обществото. Затова именно се престраших, изразих своята смелост да застана пред камера и да говоря. Независимо от този видеоматериал, колко човека ще го гледат, как ще го коментират, кой как ще говори, аз просто като един гражданин със своите демократични права съм застанал пред камерата, не за това да бъда интересен, не за това за да бъда гледан по YouTube и така нататък, а за това, че искам нещо да изразя. Имам своята мисъл, имам своето мнение и демократично имам правото да изразя това мнение, затова заставам пред камера, за да говоря. Затова всеки мюсюлманин трябва да говори, но интелектуално, обосновано, ясно, точно, за да може да бъде разбран. Иначе в медиите мюсюлманите не са разбрани, мюсюлманите са капсулирани, мюсюлманите са затворени, мюсюлманите са ръководени. Дадена политическа партия, ДПС, нека да кажем, тя ръководи мюсюлманите, главно мюфтийство, не знам какви проводници има там, тъй като тези 13 души са служители на главно мюфтийство, те трябва да ги защитат и така нататък, и ние пак ще си останем неразбраните. За да не останем неразбраните, всеки мюсюлмански индивид, всеки мюсюлманин е задължен да бъде информиран по този въпрос, да говори и да изрази своето мнение. Било то в подкрепа или до сега още не се видя в обвинение на тези 13 мюсюлмани, но все пак може да излезат и такива личности,
по социалните медии много до сега не успях да ги следя, тъй като имах ангажименти, който какво говорим по този процес. От тук наследне ще започне да се говори повече, по-активно именно за този процес, но нека да се престрашиме, вместо да пишеме по 5-10 реда в дадени социални мрежи, коментари и така нататък. Нека всеки си изрази своето мнение, било то чрез видеоматериал, било то чрез една хубава, добре обоснована статия и така нататък. Ние сме хора, които, пак повтарям, сме в център на внимание, ние сме хора, които сме обект на внимание. Тази възможност, която в началото казах е много положителна за мюсюлманите, трябва добре да изразят себе си, трябва да покажат добрата страна на исляма, трябва да кажат, че са невинни, ако са невинни, трябва да кажат, че ислямът е прекрасната религия, трябва да подчертаят, че те не са против Конституцията в България, тъй като ние живеем в правова държава, трябва да кажат, че не са забъркани в дадени политически сметки, длъжностните лица, които изпълняват длъжности в мюсюлманското изповедание, да кажат, че тези лица са чисти хора, да могат да изразят своето мнение добре. И това ще накара мюсюлманите да бъдат в България уважаваната общност, която наистина може би до ден днешен е една от най-прекрасните общности в България, тъй като измежду мюсюлманската общност няма големи проценти на престъпност. Това кара мюсюлманите да бъдат винаги в житиен бит обозначавани, сочени като хора работливи, хора добромислещи, хора спокойни, хора трудолюбиви, мирни хора, малко от икономическа гледна точка затруднени, не малко, а много всъщност, но не винаги да търсят причината в държавата, да показват винаги главния виновник държавата. Главният виновник на тези проблеми до една известна степен, ако е държавата, то в друга известна степен пак са мюсюлманите. Защо? Защото мюсюлманите не могат да... Първо, най-основното, за което аз говоря в момента, не могат да изразят себе си, не могат да изразят мнението си. Дори да има мюсюлмани в парламента, те всъщност колко представляват мюсюлманите? Те по какъв начин представляват мюсюлманите? Интелектуалността на мюсюлманите каква е? Как мюсюлманите в страната, в държавните органи постъпват? Как мюсюлманите са организирани? Колко те са интелектуални? Всъщност, колко те са модерни? Защото в едно модерно общество ние, когато говориме за религия, тази тема наистина е малко специфична, не малко и доста. Оттам насетне идваме за темите, например, както стана в случая в Горно Краище, за забратката. Трябва добре да знаем, че това, какво представлява това нещо, че това е едно демократично право, че това е гарантирано от Закона за вероизповеданията, че има свобода на вероизповедание в България и така нататък, и така нататък. За всички тези теми ние трябва добре да сме подготвени, добре да изразяваме в себе си мнението, да го изразяваме, обосноваваме кратко, ясно, не както мене, в толкова дълъг видеоматериал, но в края на краищата ние сме център на внимание и за това, че сме център на внимание, трябва да внимаваме. Благодаря ви за вашето внимание. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.